Продължаваме разговора с Роси Бакалова. Как да хармонизираме личността и дома си? Това е днешната ни тема. Вие може да се включите с въпроси и мнения на телефона в студиото 975 25 55 или във Фейсбук на Откровено. Продължаваме с мнение на зрител. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Чуваме ли се? Добър ден! Намалете си звука на телевизора и ви слушаме, господине. Искам да изкажа едно... момент. Искам да изкажа едно мнение за госпожата, която се обади. Да. Намалете си звука, за да можем да проведем нормален разговор, иначе ще ми се наложи да ви прекъсна. Която изказа и фетишизира до такава степен Библията, че просто ми става мъчно за някои хора, които са ограничени в една посока, изучават по някакъв начин дадено направление в човешкото познание, фетишизират го и смятат, че това е най-правото. Ако госпожата наистина толкова вярва в Библията, нека да сложи до нея мъдростта от 30 века и да види всички уния притчи, постулати, които са в Библията, че са без автор от мъдростта от 30 века назад, обаче автора липсва. Следователно, пак човек е създал мъдростта. Но да отречеш науката за сметка на Библията, това е най-страшното, което може да се получи в мъдростта на един човек, е да раздава знания и да обраборва чрез медиите общественото мнение. Аз ще ви кажа един пример. Примерно, много хора вярват, но има такива, които не вярват. Айнщайн в последните години, който е създал теория на относителността, е казал, и все пак има Бог, но не се доизказал дали Бог е Вселена, дали Бог е някакъв космически разум. И ние, като не можем да си обясним тия неща, ги обличаме в човешки образи и създаваме хиляди богове. Но ние вярваме в нещо. И второто, което е, нема един Наполеон, един Бранислав Нуши са били по-глупави от нас, като не мога точно да се спомня от мъдростта какво съм прочел за вярата. Не, че се противопоставям на религията, уважаем и се покланям. Единият казва, колкото повече изучавах религията, толкова по-голяма ти ставам. А другия казва, религията е това, което спира бедните да убиват богатите. Благодаря ви, господине, за вашето мнение. На религията тези, които човек трябва да е доразмислил и да има лично убеждение. Благодаря ви много. Пак подчертавам, че днешната ни тема не е свързана с вярата и с религията. И все си мисля, че отговорите на всички въпроси са в самите нас. Ако се вгледаме в себе си, ще ги открием. Продължаваме с елементите, че времето ни напредва. Метал, носене на украшения и бижута, лечение с метални пластинки или монети, мед, сребро и злато. Какво ще рече това? Всички украшения, които ние носим, те ни помагат, защото елементът метал събира в себе си. Всеки от елементите има различно действие. Значи, огънят винаги върви нагоре, т.е. той чрез ян енергията изчиства и преобразува, претрансформира. След огъня идва земята. Земята обикновено, ето това е начина, по който. И тя пази, тя е пазителка. И там са най-вкусни яденетата, които са в пръстени съдове направени. Да. Следващия елемент, това е елементът метал. Металът е елементът, който събира всичко в себе си. Тоест, когато сложите едно метално украшение, всички жрици и българките са носили пафти тук. Къде е? На слънчевия сплит, разбира се, защото атаките или така наречените магии или енергийните въздействия с отрицателен знак върват на първа, втора, трета чакра. Това е защита. Българските мъже какво са носили? Червен пояс. И нашите мъже се славят като прекрасни, силни и така. Няма да влизаме в подробности. Да. Така, ето металът събира в себе си и той трябва да се чисти. Тоест, аз съветвам, че след като се приберете вкъщи до вечера, да свалите всички украшения, които сте носили, да ги сложите, примерно, под една ето такава пирамида. Да, много е интересна пирамидата, която вие сте донесла. Да, тя е получила златен медал, българска е. Пак от българина измислена. От българина, разбира се, и е прекрасна, защото ако се погледне на финно ниво, зад нея има построен един ред пирамиди. Чудесна е и не е необходимо да се ориентира, което е почти нужно за останалите пирамиди. А каква е нейната роля? Тя пречиства, така ли? Тя пречиства не само нашите бижута, да кажем, тя пречиства цялото пространство. Мога да ви дам типичен пример. Айде да кажем вкъщи. Да. Вкъщи измервам се аз каквото мра. Моля колега радиестезист да дойде, който е само с това се занимава професионален, за да ми каже коя е добрата зона, защото аз мога да съм сбъркала и да съм субективна за себе си, да имам предпочитания вкъщи. И когато вече се сложи работното место, например, на детето ми, сложихме една пирамида. Когато той реши да си премести леглото и
не само леглото, а и мястото работното. Там е нашия компютър, който е вързан. Преди аз можех да работя прекрасно с една пирамида, сега сядам, започва да ме боли главата, краката ми се надуват. Поглеждам, аз пирамидата няма. Слагам една пирамида, престава да ме боли главата, но краката ми продължават. Слагам още една пирамида голяма, нали? И приключвам с това. Мога спокойно да работя на интернет. Пирамидата прави невероятни неща и не само пирамидата. Има прекрасни неща, които нашите радиестезисти и езотерици са направили, са ги дали на хората. Те могат да се купят. Един ето такъв кръг, 104 см метална, да кажем, може да уравновеси под леглото, се слага. Когато баща ми почина, аз сложих такива 2 под леглото на мама, за да може тя да се почувства добре. И не само това. И други някои неща могат да се направят. Под къщата основите да се сложат. Добре. За да се изчисти енергетиката. Да ни разкажете и за тях, но нека сега да чуем зрител. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Чуваме ли се? Явно не. 975-25-55 е телефона за връзка с нас. Може да ни пишете и във Фейсбук на Откровено. Всъщност ние не казахме за лечението с глина. Какво представлява? Лечението с глина е много древно лечение, както и полягването в брезда обикновено. Това се прави. Говоря за старинните български, айде тракийски да ги наречем, практики, в които на денят на пролетното равноденствие се тегли първата брезда и в нея се лягат хората, защото земята поема нашата отрицателна енергия и човек става съвършено нов и здрав. Нашите жрици, да, това са го правили. Добре, така в домашни условия, как бихме могли да се възползваме от лечебните свойства на глината? Хума, разбира се. Хума. Прекрасна хума се копае с дървена лопатка и тя може да се пие. Държи се малко на слънце. Чиста трябва да е хумата, все таки. Нали? И тя се пие. Аз лично съм пила, за да се справя с след родилните проблеми, които имах. И ви помогна? Баба ми беше прекрасно и ги знаеше. Ми донесе хума и тя ме дигна. Страхотно. Тялото си ми е с хума за красиво тяло. За изчистване, косите също и така. И отново зрител, здравейте. Здравейте. Слушаме ли? Чувате ли ме? Да, идеално. Говорете. Наумила съм си да си купя планински кристал за изчистване конкретно за помещения. Прекрасно. Обаче се колебая дали да бъде такъв с остри ръбове, пирамидален или по-кръгъл, по-заоблен. Аз лично по пътя на логиката си мисля, че пирамидалния ще бъде по-изтеглящата. Не знам. Може би вие ще ми посъветвате по-добре. Много ви благодаря за въпроса, госпожо Бакалова. Да, аз бих посъветвала какъвто на вас ви харесва първо, обаче той трябва да бъде натурален, защото има страшно много изляти кристали. Не, че са лоши, но аз предпочитам натуралните. И когато го купувате, и за мен е по-добър, разбира се, с така както е отчупен от друзата. Разбирате ли? Защото на него само природно изтеглени страните, по които и осите, по които се движи енергията. И вие сте се ориентирали много правилно към планински кристал, който е един от най-добрите и аз бих казала най-силния, достъпен за нас кристал земен. Той също принадлежи към земята, елемента земя. Кристалите са още прекрасни да се сложат във вода. Няколко различни кристала, но преди това трябва да го изчистите енергийно. Кристала. И следващ зрител да го чуем. Здравейте. Ало, здравейте. Слушаме ви. Просто да кажем мнението си във връзка с хармонизирането на личността. Да, кажете. Моето скромно мнение е следното. Всички религии, целият морал може да се събере само в едно изречение. Да не правим на другите това, което не искаме на нас да ни се направи. Вие успявате ли, господине, да спазвате това ваше верою? Моля? Успявате ли да спазвате това, в което вярвате? Полагам всички усилия. Наистина от едно известно време насам и под силното влияние на живота и примера на Ванга. И какъв е резултата? Моля? Какъв е резултата, когато знаете ли, чувствам се по-спокоен вътрешно и имам чувство, че по-малко ме засягат лошите неща наоколо. Но не съм сигурен доколко това е така и доколко това е просто някакво състояние на духа.
Благодаря ви за вашето мнение. Госпожо Бакалова, може би ще имате желание да го коментирате. Аз го поздравявам човека, защото е прекрасно да се опитва да бъде това, което е наистина. Ние идваме тук невинни, прекрасни. И родителите и обществото започват да ни превъзпитават. Аз твърдя, че всички ние се раждаме с изумителни качества, които постепенно се затварят. И малките деца, особено които се раждат в тази новата епоха, епохата на Водолея, те са с много по-качествени от нас показатели, да кажем. Може би сте чували за децата индиго, сега се раждат кристали, полукристали, невероятни са децата. Те са много чисти и ако ние не ги замърсим, нещата ще са прекрасни. А какво означава да не ги замърсим? Защото все пак е... С фалшиви модели на взаимодействие. Първото нещо родителите, когато детето каже иска нещо, те казват не може. И започват оттам нататък да го свиват. Детето вижда и казва, ето там във ъгъл има едно грозно черно същество. Да, то вижда в астрала. Те казват, няма такова. Нали? Мамо, аз така, какво да му кажат? Има го... Не, нищо. Нищо, просто го изслушват и го успокояват детето и му казват, да, добре. Нали? Отвличат му вниманието с нещо друго. Гушват го едно дете, когато се изплаши, какво правим? Гушваме го. Да. Аз съм гледал много любопитни случаи, примерно количка, майка, с много хубаво бебенце. Минава някакъв човек и изведнъж почва да му се радва. Бебето писва и си скрива главата. Което значи, че човекът е носител или нещо в него, в неговата аура има, което влияе ужасно зле на бебето и бебето е незащитено. Той е в аурата на майката. Да. И майката какво? Първото нещо, което го скрива и аз веднага казвам, ако съм някъде наблизо, измийте му очите с вода. Това помага. Това помага, разбира се. Да чуем и пореден зрител. И сърцето е важно. И ще продължим. Да, здравейте. Добър ден. Добър ден. Слушаме. Аз не съвсем от началото хванах предаването и се извинявам, ако някой вече е питал, но моля, бихте ли ми казали, имам подарък, 2 бижута, огърлица и брошка от моя приятелка, която е литовка. Знаете, в Балтийско море, там кихлибар. Как да познае един човек, един кихлибар, дали наистина си е балтийски такъв, изхвърлен от морето? Благодаря и не е някаква синтетична смола. Да, и с какво е полезен истинския кихлибар? Благодаря. И аз ви благодаря. Истинският кихлибар всички знаем и навсякъде може да прочетете, че той служи за регулиране на жлезите в тази област. Щитовидната жлеза. Щитовидната жлеза. Така. Освен това, кихлибарът е много слънчев, много добър. Минерал да го наречем. Нали, подарък от морето, дар от морето. И често се намира, да, вярно, в Латвия, Литва се намира по краищата на морето. Сега, много от кихлибара го преработват. Какво правят? Значи, взимат парченца, слагат вътре една мухичка и обикновено го правят във формичка. Вижда се, когато е изкуствено, може да се усети. Но ако той е направен от истински парченца кихлибар, т.е. смола кихлибара, нали, няма проблем да работи също добре. Просто го изчистете. А как се почистват Почистват се по няколко начина. Най-лесният вариант е под хладка вода. Да. Не всички камъни обичат, разбира се, това, но под хладка вода се държи до тогава, докато под течаща струя, разбира се. Да. Другия вариант е да се сложи в извор, в река или в поточе с тежест. Нали, на дъното и някъде или така в съседно вече да минава водата и да отнася от него. За какъв период от време? Най-различно е. За различните неща различно и всяко нещо е по-отделно. Докато аз бих посъветвала, ако хората не си служат с интуиция, не си служат с радиестезия или с помощта на някой приятел, да. Нали, просто да се опитат да поддържат камъка в ръцете си и да усетят дали е чист, дали го харесват, дали има привличане взаимно. Ако камъкът отскача, ако не ви е нещо приятно, не ви е уютно, пробяга в тялото ви усещане за дискомфорт, камъкът не е изчистен. Да. Или не е за вас. Да се доверим на интуицията. Да. И следващ зрител, здравейте. Добър ден. Ало, добър ден. Добър ден, слушаме ви. Извинете, на мен ми попадна една книга, която четох и за тези работи, за изчистване на дома и така нататък. И там пишеше, че не трябва да се занимаваме ние, защото това са източни науки и ние не сме дорасли да ги използваме. Същото нещо прочетох, че тамяна
Даже и поповете не са наясно с тамяна, който също предава негативна енергия. Вярно ли е това или не е вярно? Не, разбира се. Това е някаква книга, която е написана Живот в небесата, Марсия, някоя си и така нататък. Случайно ми я дадоха, случайно я прочетох и там много лоши работи пишеше за Тамяна, който казва, че даже и поповете не са наясно. Да, благодаря ви за това, че споделихте с нас. Това Павлова. не е вярно. Тамянът и не само тамянът, а всички благовония се използват в източните религии, в източните култове и в медитация, и в лечебни процедури, защото има прекрасна енергия. Има няколко смоли. Значи една най-така разпространената у нас в България и познатата е тамяна. Има и други смоли, които се използват и които са прекрасни. Това е невярна информация. Добре, и да продължим след като почистим... Той изчиства аурата и вдига, и хората ги прави по-духовни. Затова нашите духовници и религия ги използва. Те просто ползват природни източници. Госпожо Бакалова, много ми се иска да продължим, за да дадем на хората още така полезна информация, но преди това зрител, здравейте. Добър ден. Добър ден, чуваме ли се? Ало, добър ден. Добър ден, слушаме. Искам да задам един малко странен въпрос. В младостта си, на 55 години съм, в младостта си ми казаха, че ми е направена магия. Като съм заключена с качинари или някакви такива подробности, за да не се омъжвам за един определен човек. Понеже аз не повярвах тогава, на 18, сега на 55 ви казвам, че наистина имах един неуспешен брак за 5 години и от тогава до ден днешен не съм се омъжила. Въобще чела съм много неща, на които не вярвах, но съдбата го показа. Много трудна съдба имах, разбира се. Само да ви попитам, за този мъж ли се омъжихте? Да направя нещо по този въпрос. Разбрахме въпроса ви. Вие за същия човек ли се омъжихте, за когото говорите, че не е трябвало? Жалко, явно не е добра линията. Не можахме да изясним този въпрос. Да кажете на госпожата. Да, вярно е, за съжаление. За съжаление, обикновено магиите с заключване са така лесни магии и с времето те намаляват, но ако е направена по-сериозна магия, тя може да работи дълго. За съжаление. А как да проверим дали имаме направена магия? Трудно ли е? Зависи от хората. Много често има и автосугестия. Тоест ти самия, ако си внушиш, си внушиш, че имаш магия, плюс това има хора, които могат да искат да ти внушат, за да могат да приберат добри пари от теб. Има много шарлатани, за съжаление. При наистина добър човек. И аз бих казала, че този, който разваля магии, той не иска пари, защото на него Господ му плаща. И когато отидеш, колкото му дадеш, толкова. Ако изобщо решиш да му дадеш. Ако изобщо решиш да му дадеш нещо, ако можеш да му дадеш, но той ще го направи. Има такива хора. А всички тези хора, които си имат определени такси, да разбираме, че не. И от тях има добри хора. Има просто различни хора. Разбирате ли? Да. Не може така всички да ги сложим под еднакъв знаменател. И един може на мен да помогне, а друг да не може да ми помогне. Аз, например, винаги си избирам при кога да отида. Масажиста? Нали? Козметолога, да кажем, лекара, естествено, треньора на децата ми, учителя, доколкото мога да го избера. Винаги съм го избирала. Аз искам да е добър сърдечен човек. Да. Оттам нататъка няма да има проблеми. Добре, продължаваме с чистенето на дома, че нямаме много време, имаме много неща, които да споделим. Така. С кристална чашка и звънчета също става. С звънчета се минава навсякъде. С 2 кристални чаши, които звънкат и чистят. Може да се пее. След огъня е звънеца. Не. Може само едното да се направи и просто да се променят нещата. Усещате се изведнъж, че по-просторно, по-свежо се диша, чувствате се уютно в дома си. Особено сред гости трябва да се чисти. Много ви се моля. Ако има малки деца, чистенето е задължително, енергийното чистене, бих казала. С свеж може да се направи, ето с това може да се направи, с тамян. Значи купува се, таблетките ги има във всеки един магазин, църковен магазин, слага се таблетката, палва се и отгоре се слага малко тамянче или някаква билка, която ви харесва. Аз предлагам да ползвате салвия. Каквато и да било, да кажем, градински чай, това е салвия официналис. Изключително средство. Може да сложите бял равнец, може да сложите пелин, може да сложите каквато и билка да вземете. Всичко върши работа.
и може да се изгори. И с това, което излиза дима, се окадява. И предмет може да се окади така. Добре. Огледалата, които се намират в спалнята, да, съм чувала, че не би трябвало да са там, а пък повечето хора имат тоалетки в спалнята. Много правилно. Огледалото отразява и като отразява, умножава. И чрез огледалото се правят различни магически практики, гледане, знаем, кристални топки и така. И поради което всички сме на мнение и всеки един нормален специалист по фъншуй и по каквото и да било ще каже, в никакъв случай огледало не трябва да има в спалнята. Ако огледалото го има, окей, нека да е вътре в гардероба, затворено, да не се вижда. Ако имате вече огледало, хвърлете му, когато лягате да спите, обязателно хвърлете един бял чершаф отгоре. Защо? Да не се вижда. За да няма енергия между огледалото и вас. То може да поеме и други енергии, по-финни от нашите човешки. Ако дойде друга енергия в нашия дом, то може да я поеме, да я задържи и да я отразява и да я излъчва към нас. А защо? Така че огледалото в спалнята не е желателно. Или поне да се хвърля нещо върху него. А защо, и да не е насочено към леглото и към хората задължително. Защото съм чувала, че се получават изневери след това. Да, би могло да се каже, разбира се. Ако има намеса, да. Добре, а защо когато почине човек се покриват огледалата? По същата причина, за да не се завръща неговия дух. Това, което се разлага до 40-тия ден, до 9-тия ден, до 10-тия ден, аурата му, етерното тяло. И той започва да излиза навън. Хората, които имат много енергетика и са се молили за тях, не са плакали, запалили са свещи и са се помолили да тръгнат нагоре, са тръгнали. Когато баща ми умря, аз помолих да дойде една високоенергийна приятелка, шампионката по тайчи на България за жени. И я помолих да дойде, за да ми помогне. Аз се занимавах с гостите, а я помолих на нея да прехвърли енергия на баща ми, за да може да дръпне веднага. И той си тръгна веднага. Добре, а когато огледалото вкъщи е замърсено по някакъв начин, как да го пречистим? Със солена вода. Как със солена вода? Кажете рецептата. Най-обикновено. Така в хладка вода се разтваря малко сол и с едно чисто перцалче. Гъбичка, морска сол. Да, желателно морска сол, каквато имаме в края на краищата. Има хималайска сол, сега продават една прекрасна розова сол. Има от нея много хубави. Аз имам лампи, такива 2 нощни лампи. Има и всякакви други неща. А със светена вода също ли става? Прекрасно. Със светена вода, обикновено хората, които са обсебени, когато се пръснат със светена вода, те получават главоболие. Получават го? Получават го. И това е знак, че има това е знак, че има проблеми. Да, има някой в аурата му стои. И че трябва да се изчисти. Да, друго свързано с фъншуй, чела съм, че кухнята трябва да е винаги чиста, да няма мръсни съдове в мивката и винаги на масата да има панер с плодове, което привлича благоденствие в семейството. Да, разбира се. Така ли е наистина? Кухнята е магическото място за жената и тя трябва да е в изключителен порядък и там трябва да е нейната енергия. Защото когато една стопанка влиза в един дом, домът трябва да бъде изчистен. Значи аз много моля, когато влиза едно младо семейство или млади хора отиват някъде да живеят, обязателно да направят едно обновяване на стените. Да сменят тапет, ако има, да сложат каквото може, да повикат, ако искат в тяхната традиция, свещеник, който да прочете, да освети. Ако не, да хванат сами да го направят. Могат да го направят също ръсики с босилек. Парейки една арома лампа, ето аз съм донесла, за съжаление, моите се щупиха. И това, което искам да кажа на зрителите е, че тук са съчетани няколко елемента, почти всички елементи. Значи пали се една малка свещичка, която би следвало да гори около 3 часа. Така. Тук се налива вода. Обърнете внимание, една качествена арома лампа трябва да има голям резервуар. Малките, които са просто за 1 час се изпарява и загаря маслото вътре. Слага се вода и във водата няколко капки етерично масло чисто. Ако няма такова, просто накапете от, да кажем, от какво? От лимон, от портокал, стиснете вътре, за да има. И това се изпарява. И пак се минава по часовниковата стрелка. Не, остава се да гори. Остава се да гори. С това се изчиства много добре при грипни епидемии, при болести, при заболели хора, при малки деца. Примерно аз имам приятелки с малки деца, които ги посветах. Много боледуват вирусни заболявания. Да. Казвам, окей, миличка, пали една лампа, час и половина, с няколко различни масла и остави детето да избира маслата.
Оттам нататък рязко им спаднаха вирусните заболявания. А маслото се слага в горната част? Да, в горната. Тук се налива вода. Ето, в това е водичка и във водата няколко капки. Маслата са много различни. А може и лимонов сок, портокалов сок? Да. Розова вода. Аз, например, съм палила, когато не са ми подходящи много силни маслата и не са за човека, който трябва. Палила съм розова вода. Добре. Розата е изключителна. Издайте ни други малки тайни за здраве, благополучие, късмет, пари, благоденствие в семейството. Любимото камъче, което си харесваме, което ни привлече, в джоба си го нося. Нали, в момента нямам джобове, така че, но в чантата си имам кое-що. И не го показвам на чужди хора. То си седи само за мен. Никой да не го вижда. Да, не е желателно да ми го виждат и да ми го пипат особено. Нали, не го показвам, но си го държа в джоба. Обикновено носим розов кварц. Той е много помага. Свързан с любовта е? С любовта, с прекрасното чувство за единение между хората. Разбирате ли, ние сме тръгнали от едно и също равнище и сме еднакви на финно ниво. И сме еднакви дори с животните. Да. И с растенията, и с минералите. Минералите също мислят. Те излъчват. Добре, но ако си харесаме друго камъче, също може. Също може, разбира се. Какво ще ни донесе то? Най-различни неща. Първо, значи, ще добавя в нашата аура липсващите спектри. Това, което ние наричаме болест, е енергиен недостиг или обратното претоварване. Камъкът просто ще ги извлече или ще ги добави. Страхотно. Не само. И ароматите. Така, още нещо искам да покажа. Да. Ето, това е невероятен български заолит. Това се нарича се клиноптилолит. Копае се, в Родопите го има и се слага, примерно, продават се, има ги на пазара. Слага се в 5 литров, това е за около литър някъде, литър и половина, 2. Се слагат камъчетата. Так ми се иска да ви открадна едно. Тези са използвани. Аз няма да донеса тук камъчета, които след това ще ползвам. Аз ще ви подаря на вас камъчета. Добре. Истински. Тези са ползвани, може да се показват. Къде биха могли да бъдат открити? Откъде можем да си ги купим? Най-добре е да се купат, защото те трябва да се обработят по съответен начин. На 200, там, пекат ги, правят ги, режат ги, защото трябва да се пуснат. Аз имам бутилки по 5 литра, стъклени бутилки, разбира се, в които стои клиноптилолит. За да пречисти водата. Да, за да пречисти водата. И се пие, водата е прекрасна. Той ни излекува от купища работи. Има написано в интернет, който отвори ще погледне. Да кажете още веднъж името му? Клиноптилолит. Да, се нарича. Още веднъж? Клиноптилолит. Даваме на нашите зрители няколко минути да проверят в интернет за този камък. През това време ще видим реклами.